Ето, заповядайте в нас. Добре дошли и сега ще отидем на Било да напазаруваме за предизвикателствата. Сега сме в Било и ще вземем бомбоните за Чък и Бъни за предизвикателствата. Ето ги сега, бомбоните. Така. За жалост няма, ще отидем да намерим някъде другаде. Най-сетно толкова много търсене намерихме на бомбоните. Ето ги. И когато ми зададат с предизвикателството, ще бъда готов. Здравейте, аз съм Митко. Сега потребител от BBTV ми зададе предизвикателството Чъби Бъни. Започва предизвикателството. Чъби Бъни. Чъби Бъни. Чъби Бъни. Чъби Бъни. Чъби Бъни. Все пак не ги погълнах. Изплюх ги, защото бяха много, но ще ги изям, защото са вкусни. И бяха 11. За мен е рекорд.